Здравейте! Включвам се набързо да изкоментираме движенията, които се случиха последните 2-3 дни. По-стегнато, почвам с биткоин. Тази седмица движението надолу си продължава за сега. Пробихме дъното от миналата седмица. На седмична, общо взето няма нещо, кой знае какво се е променило. На дневна графика, тук какво може да се каже? Лично аз очаквам рано или късно да има някакъв баунс. Сега въпрос е това движение надолу дали е свършило. За сега на дневна графика няма такива индикации, поне аз не виждам. Като спокойно може да си продължи още надолу. Даже има вероятност това падане да продължи дори до тези нива, тук от между 75 и 80к. Но може и тук някъде да обърне. Не е ясно. Но за сега на дневна графика не виждам обръщащи сигнали. Ако минем към по-малката 4 часова, тук какво може да се види? Също не виждам някакви обръщащи сигнали. Нито има някакви дивергенции изразени на MACD-то, нито на RSI-а. Тренда си е надолу. Тоест, тук може да очакваме някаква лека корекция и след това евентуално ново дъно за биткоин, но има варианти тук да обърнеме. Не мога да кажа. Рано или късно според мен ще има баунс и при който най-вероятно няма да видим нов връх за биткоин. Но си го представям нещо от сорта, да кажем или от тук, или малко падане още, може и до тук, не знам. И после някакво възстановяване до ето тези нива, които са около 105-108 хиляди долара, където реално ще е добър вариант за изход на още някакви проценти и се надявам и мисля, че по време на този баунс алткоин ще направят така по-сериозни движения нагоре. Разбира се, пазара може да се развие странично, много неща могат да се случат, може това да се проточи във времето, може рязко да паднем тук до тия нива и евентуално после да видим това възстановяване. Ще проследиме, но за сега падането си продължава. Друго, какво може да измерим? Тук е едно Фибоначи реално на последното качване. Виждаме, че цената е пробила и 0,618. Така че доста дълбоко бъркане. Според мен това е начало на по-дългосрочно движение надолу или настрани за цената. Ако пуснем едно Фибоначи от дъното до сега, ето виждаме, че тук евентуално, ако това започва някакво по-голямо движение, нива от 0,382 горе от тук са силно вероятни, т.е. до 83-4 хиляди долара. Това е като цяло за биткоин. Нека видим етерума. Все още смятам за него, че това нещо, което се развива в момента е корекция. На седмична графика имаме силно движение, това съм коментирал и това в момента за мен е все още корекция. Бъркнахме малко по-дълбоко от 50 периодната, но все още цената е върнала между 0,5 и 0,618, където тук в този диапазон е много вероятно да видим някакво обръщане. Като да кажем, допускам падане и до 200 седмичната, още малко надолу. Вече е пропадане и задържане вече под 200 и към 0,786 по Фибоначи, нещата се променят и ще трябва да преосмисляме оценката и да видим какво се случва. Но все още за мен е по-вероятният сценарий да видим някъде тук от тия нива или тук от скок и поне достигане до тези нива и по-високи. На дневна графика
малко под 200 дневната вече е цената. Тук 52-200 още не са се пресекли. Тук, както при биткоин, няма някакви сигнали все още че тук приключва тази корекция. Но пък, както виждаме, се намираме на ключово ниво на подкрепа. Ето тук от тези дана, тук където имало едно боцване, реално това. И сега сме тук. Има вероятност тук цената да реагира. Виждаме, че и в миналото тук е бил ключов момент. Общо взето около 2,8. На 4 часова. Какво може да се каже? Тук, за разлика от биткоин, има някаква дивергенция. Ето виждаме, че тук при това дъно RSI е доста под 30. Имаме корекция до 50. Връщане на RSI. Ново дъно. Ето тук. RSI вече е над 30. Не успява да направи по-ниско дъно. И да кажем, че е при този сигнал тук от STC индикатора, т.е. пробив на това ниво от 3100, 3150, 3200. Ако цената проби и задържи, може да кажем, че тук виждаме някакво обръщане вече на 4 часова и евентуално започване на движението нагоре. Ще го проследиме това. Нека видим соланата набързо. Така, на седмична графика тя се върна почти до 200 седмичната, като миналия път я докосва много леко и отскача. Тук виждаме, че също сме много близо и има някакво тръгна вече на седмична обръщане нагоре. Също графиката саме си изглежда като за нагоре и си мисля, че ще видим движения така по-силни в даден момент. Разбира се, ако всичко не се прецака. На дневна графика сме стигнали реално е това ниво и виждаме отскачане от него, което си е доста сериозна подкрепа. Ето тук била е в миналото. Относно сигнали за обръщане на дневна при соланата, за сега няма такива, но имайки предвид, че сме на тази подкрепа и тук виждаме, че STC-то тръгва да става, да обръща отдолу нагоре и ако днешното затваряне бъде утре пробито нагоре, вече тук може с по-голяма вероятност да кажем, че имаме някакво обръщане и може да очакваме започващо движение в свояща посока. При дорето, горе-долу подобна работа, то си се върна до 200 на седмична. Също за мен има логика да направи движение нагоре следващите седмици и месеци. В даден момент, кога ще стане това не знам. Най-вероятно при тръгване на биткоина да прави това възстановяване нагоре, което няма да направи нов върх. Очаквам Ethereum, Solana, Doge и други алткоини да направят така по-силни движения нагоре. На дневна графика, също като при Соланата, тук сме на сериозна подкрепа. Има вероятност и това да му беше корекцията. Също както при Соланата ли беше, имаме дивергенция на RSI. Ето това нещо. Е така. И евентуално тук затваряне и пробив над това ниво от 0,165 някъде. Така ще потвърди обръщането поне на 4 часова графика. За доминацията, какво може да се каже? Аз и миналия път коментирах. Доминацията на мен ми се вижда като на кантар да почне надолу да отива. Т.е. не на кантара, на косъм по-скоро да почне по-силно да пада. Което евентуално ще засили аутовете нагоре и при едно възстановяване на биткоин в възходяща посока, аутовете за мен ще направят много по-силно представяне нагоре и доминацията ще почне да пада. Като тук виждаме тия неща и коментирах, тия два шипа, тук обръщане от 50 на седмична
Тук имаме затваряне миналата седмица, червена на доминацията, като имаме и пробив, особено тази седмица затворили по-надолу така. Доста вероятно е да видим червени седмици после надолу. На дневна графика, какво може да се каже? Тук сме си от 200 дневната и за мен изглежда като да гониме доминацията, си гони дъното от 57 и после да гониме 55. Ето това тук. Тоест ние веднъж превъзмогнем ли тая подкрепа, вече следващия тариш е около 55%, където най-вероятно биткоин тогава ще приключи своето възходящо движение, защото миналите цикли горе-долу около това ниво се случва, около 55% биткоин приключва възходящото си движение, като предишните пъти е било с връх, но нищо не пречи този път да е с по-нисък връх. И от тук надолу вече до към 45%, 40% може да видим така засилване на алткоините в нисходяща посока. Тоест едно падане на доминацията тук да видим връх за биткоин, тук едно мотане и вече изсипване и когато достигнем 45%, ето тук тия нива някъде, тогава да видим и край на аут от сезона и каквото направили. Това ми се вижда най-логично на този етап. Total 3. Всичко без етер и биткоин. Тук тази пунктирната линия си седи от предишните анализи, която потвърждаваше, затваряне под нея потвърждаваше дивергенцията на седмична. Но видим ли тук тая седмица така по-силно затваряне около жълта линия или над нея, или тук някакво замотване и невъзможност на тотала да прави нови дъна, има вероятност това да остане някакъв фалшив пробив и тук да видим движение нагоре за Total 3. Въпреки силните сигнали от седмична графика за надолу. На дневна също 5200 са се пресекли, малко под 200 сме. MACD хистограмата прави някакви дивергенции на дневна графика. RSI при него няма. За мен тук тия нива е важно да устоят, да не виждаме вече много пропадане надолу, въпреки че тук при едно пропадане на биткоин още надолу има вероятност да видим още малко кръв и после обръщане. И така, на 4 часова, както при Соланата и при Дорето ли беше, имаме си някаква лека дивергенция за нагоре. Т.е. някакво започващо горе-долу обръщане. Та, като цяло мога да обобща следното. Очаквам биткоин в даден момент да направи възстановително качване без нов върх до към 100, между 100, 105, 107к. През това време дали ще го направи рязко или така с странично движение нагоре-надолу не знам, но очаквам по време на това възстановяване доминацията започне да пада, аутовете направят по-силни движения и при момента, в който доминацията вече падне до към 55%, биткоин да приключи своето движение нагоре и оттам нататък да видим последни пъмпове за аутовете до към 45% доминация. Т.е. да видим едно бързо изсипване на доминацията в рамките на няколко седмици или месец. Това е за сега водещия сценарий. Приятен ден на всички. Не е инвестиционен съвет. Всеки си носи отговорност за действията. Хубав ден!